вечер, но съзнанието чисто е. Виждам микрофон, вдъхновението близко е. За мен морето плитко е, но другите отдавници ще им трябват шнохи или ще им трябват плавници. Кметове, управници, от тях нищо не зависи. Всичките са пионки на чужди интереси. Говорим за прогрес, техническа революция. Духовните процеси са задънена улица. Човека има столица, а своето не показва. Повечето са в болница с мозъчна язва. Чука налазва всяка рап поста, за всяко ухо по една безплатна мостра. Продължаваме. Нон-стоп, 24/7. Рап, поезия, култура, хип-хопа съм аз в натура. Живея, ако не ме интересува чуждото мнение. Не създавам напрежение, когато нарежда в бита се вграждам. И ставаме едно, ако се съберем, ще победим и ще издигнем идея, с която струва си аз да живея. Препускам дясно в галоп, прими и коноп е моя живот. Събирам се с хора от моя род, обиди няма ни единствено рап. Но сменям темата и търсим решения на проблемите, които намирам в ежедневието. Глобално или не, квартално или не, всеки точи зъби и ще те изеде, братле.